Тя променя света с думите и посланията, с героите, близки и истински, с кръв от картица, пернишки разкази, една и съща река. Изучават я отвъд океана и в Дания. Разказите й са публикувани в 32 страни в света. Печели конкурса за къс разказ на радио BBC, награда Балканика за най-добра книга от балкански писател, наградата за роман на годината 13 века България. Открива и подкрепя таланта да разказваш. Здравка Евтимова, мисия вдъхновител. Властта, която има писателя, да променя мисленето, тежка отговорност ли е? Думата власт предизвиква едно сепване в мен. Защото има една такава индийска поговорка, че обратното на любовта не е омразата, а властта, която след това се потема и се превръща в аксиома на експерименталната психология. Именно за това аз предпочитам да говоря за сили, които не могат да бъдат поставени в точни параметри, да бъдат хванати от съвременните технически средства и уредите. Протегнатата ръка, една усмивка, която може да свърши работа на един том съчинение, всъщност са средствата, които пишещият разполага. Той също не знае точните параметри и силата, с която ще въздейства на сърцата, на духовния строй на хората, но просто умее да го прави. Вие казвате, че има високо напрежение между хората в последните години. Смятате ли, че трябва да се намали с словото по някакъв начин? Носите ли го като отговорност? За мен високото напрежение не е нещо лошо. То всъщност е вход към едно по-почтено и по-справедливо състояние на цялата наша общност. Знаете, че много двигатели работят, ползват високо напрежение. По кабелите, които пренасят електричество, винаги има надпис «Внимание, високо напрежение». Без него не може. Важното е ние да го използваме по умен начин. По умен начин и да знаем, че къде е ключът да работим като едно цяло? Къде е? Аз мисля, че има три основни компонента в това. Да превърнем високото напрежение в полезна, използваема и наистина незаменима енергия или източник на енергия. И то е, от една страна, ако си представим река и два бряга, от единия бряг да бъде упорит труд, много мощно, без да спираме. На другия бряг на реката е последователността. И вече между тия два бряга мостът е талантът, който има човек. Аз дълбоко съм убедена, че именно талантът свързва упорития труд и последователността, за да превърне високото напрежение, искрите между хората, в екип, който може да преодолее всичко. Възприемате ли като мисия предаването на таланта с писане, с превод, с обучение? Абсолютно съм убедена, дълбоко вярвам, че ролята на този лекторат по творческо писане е не толкова да кажеш това е слабо, тук няма завръзка, няма кулминация, няма развръзка в разказа ти. Това нещо, тези изисквания са много технически. Важното е да съзреш таланта в човек, да му кажеш, ти имаш силата да продължиш. Във всеки учебник казвах завръзка, кулминация, развръзка. Вече има компютърни програми за романи, които казват, ето сега, след 7 страници, отново да има секс-сцена, за да се поддържи интереса на читателя. След още 5 страници трябва, например, героите да се скарат. И какво излиза от това? Излизат романи, които са като близнаци. Хайде, не близнаци, но братовчери. Непрекъснато ли искаме ние с хора от едно семейство да общуваме? Точно това казвам, че талантът е нещо, което е неповторимо. И е наше задължение в курса по творческо писане да посочим. Това е хубаво, това е силно, тук е талантът ти. Аз това се стремя да направя.
прави го с много открито сърце. Дълго време си мислях, че така тя остава леко незабелязана, но мисля, че това се оправи, т.е. в последните години Здравка наистина получи това, което заслужава и като читатели, и като оценки на критиката. Здравка е изключително честен човек, изключително непосредствен е в общуването, което много се харесва на младите. Освен това, умее да се радва на това, което види добро. И това е нещо много важно и много стимулиращо за младите. Аз нося една книжка да покажа. Това е от първия курс, който тя води тук в университета. Имаше една китайска студентка с прекрасен български и благодарение на Здравка Евтимова излезе този сборник. Аз много се гордея, че успях да ѝ кажа: да, ти още български не говориш добре, но това, което си направила, все едно си ме хванала и си ме завела в този град. Дълбокото ми убеждение е, че човек става писател, когато се откъсва от влиянието на писателя, пред който се е прекланял цял живот. И това се стремя да предам с голяма радост, когато видя някой искрящ талант. А какво вие взимате от нея? Кое ви е най-ценното? Тъй като тя притежава една такава свръхчовешка енергия, ти от нея можеш да научиш изключително много. Не само тези съвети, които тя синтезира от другите майстори на словото, но включително от това, което тя от своя личен опит предава. Методите, които използва, те са коренно различни. Даже тя на самите семинари ги пази в тайна дори и от мен. С коя история ви покори Здравка Евтимова? С силата на какви емоции и герои? Ми колкото и банално да прозвучи, кръв от картица. Това за мен е емблема. С този разказ тя покори цял свят. И света преоткри България. Кръв от картица се изучава в Щатите, мисля, че и в Дания. Различно ли е посланието? Какви са отзивите? В САЩ ме питаха, понеже не само този разказ бяха чели, а за Перник и Радомир, много бяха заинтересувани да видят Радомир специално. Излезе там един роман мой, който се казва In the Town of Joy and Peace. Joy и радост, peace, мир. Рад и мир, Радомир. И те искаха да дойдат. По същия начин беше и в Китай реакцията за Радомир. Имаше много разкази за Радомир, за Перник. И голяма моя изненада беше, когато бяха отишли в Радомир, обадиха ми се да видят и питат къде е тая къща, която описваш. В българското училище изучават ли ваши разкази? Не, аз смятам да напиша за напред по-хубави разкази, специално за българското училище. Надявам се, човек никога не казва смятам, защото сметката и литературата са две неща, които взаимно се изключват. Литературата е магия, а сметката е точни параметри, а магията убягва от точните параметри. Докато пишете, какво има около вас и по кое време на денонощието ви идва вдъхновението? Ще си призная нещо, което е смешно, но вдъхновението е нещо изключително красиво, но при мене аз имам толкова малко време. Ставам сутрин 5:30, прибирам се 8:30. Когато успея да не заспя, то горкото вдъхновение, ако трябва да ме търпи, сигурно би ме убило много бързо. Така че обикновено или съм вкъщи, или във влак, или някъде в хотел, когато съм служебна командировка. То е безкрайно и съм много благодарна за това. Нито е капризно, нито е така взискателно. То идва така, когато аз не съм заспала от умора. Това го казвам съвсем честно. Надявам се да имам време наистина така да кажа: о, вдъхновение, ето сега, ето кафе съм ти направила, заповядай. Но скоро не се е случвало и не ми се е случвало такова нещо. На 19 години печелите награда на вестник Стършел. С какво беше? С кой разказ? Бях написала един разказ колата за роми, за циганчета. Такава беше съдбата ми, че аз живеех близо до ромската махала и съм си израснала с тия хора и имам обич към тях. Освен това бях в едно ромско училище, предимно ромчета имаше, да преподавам английски. Това е преди да отида да съм учител
Работих близо 4 години в езикова гимназия Симеон Радев, изключително хубаво училище, достойно в град Перник. Преди това работех в едно училище с повечето роми. Те не искаха да учат английски, твърде бяха доста зле. Можеха да казват няколко ругателни думи и разбира се, I love you и hi. И аз им казах, сега ще направим от Шекспир 15 минути Сън в лятна нощ, A Midsummer Night's Dream. Кой е път той? Еми един човек, който е живял 16 век. Е път той умрел? Викам да. Но да видите какво е. Е, никой не искаш. И аз викам, който играеш, има четворка, обаче искам да си научи хубаво, пусках им го така да го слушат. Не може да си представите след 3 седмици какво произношение имаха тия деца. Беше прекрасно. Беше прекрасно да го слуша човек. Както и да е, дойде времето за постановката в един физкултурен салон, който събира, да речем, 50 човека, бяха 300 дошли. Бабите, дядовците, сестрите, братовчерите. И аз си казвам, сега тия хора ще ме предашат тук. Сега ще изкарам един бой, защото им тормоза децата. И почнах. Както се шумеше и бръмчеше в залата, изведнъж тишина. Е така, просто пуснате една кърфица на пода, ще се чуе как е пада. Издрънчава. И накрая, ама те децата така играха, бяха облечени, техните бяха правили някакви такива не шекспирови дрехи, въпреки че им донасях да видят постановка, но някакви такива пишни, червени, с дрехи. Но играха много, много добре, просто светеха тия деца. И накрая, когато свърши постановката, пак мъртва тишина. Изведнъж почват, браво, браво. И си справя една възрастна жена такава, висока като мен, не, висока, обаче тройна колко ме. Айде, не, тройна, двойна. И ми вика, възрастна, така с вече прошарена, силно прошарена кса. И ми вика, даскалице, кажи, що ти требе, че одиме да ти го украднеме. И аз викам, нищо не ми трябва. Аз точно това, да видите какъв талант имат децата и какви са, да не ходят към кражби, да не ходят надолу, да работят само в чистотата, да чистят паркове, защото тия деца са прекрасни. И от тогава аз имам обич към този... Не от тогава. Аз така с тях си играех още от малка. И имам... И сега се надявам, като се освободя, наистина да отида в едно ромско училище. Може даром да преподавам английски. Ако трябва сега да напишете писмо до 6-годишната Здравка, какво ще й кажете? Не използвай скверни думи, да не кажем мръсни думи. Защото си спомням, че естествено, на улицата човек какво ли не научава и майка ми ме чу да казвам някаква мръсна дума. И аз бях по-малка тогава и тя взе една кърфица и му боде по език. И от тогава аз се стремя, не само се стремя, го изхвърлих от речника си. Коя е любимата ви дума? Любимата ми дума? Здраве. Много ми харесва една древна латинска максима «Per aspera ad astra» – «През трудностите към звездите». Много дълбоко вярвам, че когато минеш през трудностите, единствено тогава можеш да стигнеш до звездите сам и да не само да отразяваш техния блясък, а да можеш с топлотата, която излъчваш, да помогнеш именно на това – на скършения, отново да поеме по пътя към осъществяването на неговата идея.